Добро утро на Никол ден, честит празник на всички именици, здраве и късмет. Започват новините с мен Боряна Каменова. Народното събрание ще разгледа на първо четене промени в закона за оръжията и боеприпасите, предвижда проектопрограмата на парламента. От БСП предлагат пленарния ден да започне с разглеждане на доклада на Националното бюро за контрол на специалните разузнавателни средства за извършената дейност през 2016 година. По предложение на Обединените патриоти в проектопрограмата е заложено първо четене на промени в наказателния кодекс, които предвиждат криминализиране на проповядването на радикален ислям. От ДПС пък предлагат в дневния ред да бъде включено и разглеждането на промени в закона за банковата несъстоятелност. Подготвят се законодателни промени да не се свалят номерата на колите при шофиране с изтекла книжка. Това съобщи началникът на пътната полиция, комисар Бойко Рановски. По думите му има силни настроения в тази посок. Очаква се промяната да бъде гласувана още днес по време на заседание на парламентарната комисия по транспорта, информационните технологии и съобщенията. Според Рановски, има основания случаят с изтекла книжка да не се приравнява към тези на шофьори, употребили алкохол или наркотици, въпреки че има достатъчно становища на прокуратурата и решения на съда в тази посока. Правителството ще разгледа проект на меморандум за разбирателство между България и Сърбия за намаляване на тарифите за роуминг. Очаква се текстът на самото споразумение да бъде подписан в събота в Белград. България вече подписа подобен меморандум с Македония през ноември, по време на междуправителственото заседание в Струмица. Цените на роуминга за българите в страните от Западните Балкани са сред най-високите. Така минута телефонен разговор струва 7 лева, а цената на 1 мегабайт интернет достига до 25 лева. Очаквам от неформалната среща на 11 декември в Брюксел между премиера на Израел Бенямин Нетаняху и външните министри на страните от Европейския съюз да се отключи бъдещо сътрудничество, каза след въпрос на телевизия Европа в Стара Загора посланникът на Израел в България Ирит Лилиан. Тя добави, че ще има обмен на ученици от Стара Загора и израелски градове за изучаване на високите технологии. На 11 декември в Брюксел ще се проведе неформална среща между израелския премиер Бенямин Нетаняху и министрите на външните работи на страните от Европейския съюз. Очакванията си за изхода от срещата коментира пред журналисти в Стара Загора посланникът на Израел у нас, нейно превъзходителство Ирит Лилиан. This meeting is a very exceptional one. Usually leaders are not invited in such a manner to... Тази среща е изключителна и първа по рода си, тъй като лидери не са канени отдавна на такъв тип срещи. Моите надежди са, че тя ще отключи бъдещо сътрудничество между Израел и Европейския съюз и ще възобнови двустранните срещи, които от години не са се състояли. Противоречията между Израел и Палестина в хода на мирния процес не трябва да влияят на връзките между нашата държава и Европейския съюз. Очакваше се американският президент Доналд Тръмп да обяви в следващите дни, че САЩ признават Йерусалим за столица на Израел и да премести посолството си там. А тази тема също предизвика резки коментари от страна на евреи, палестинци и арабски лидери, свързани с бъдещето на свещения град. And it is this year that we celebrated the 50th anniversary of the reunification of Jerusalem. Тази година празнуваме 50-та годишнина от реунификацията на Йерусалим, но сме запознати с реалностите в политиката и чакаме решението на президента на САЩ Доналд Тръмп по този въпрос. Израелският посланник съобщи още, че по време на среща с кмета на Стара Загора Живко Тодоров са се договорили за съвместно сътрудничество в областта на образованието и културата, за обмен на ученици и за изучаване на високите технологии и създаване на програми за предприемачество в български училища. Темите от света. Американският президент Доналд Тръмп се очаква да обяви днес, че признава Йерусалим за столица на Израел. Информацията е на пожелали анонимност официални представители на Съединените щати. Тръмп освен това ще нареди на Държавния департамент да подготви преместването на посолството на щатите в Израел, именно от Тел-Авив в Йерусалим.
Той няма да определя график за преместването, което вероятно ще отнеме няколко години. Признаването на Йерусалим за столица на Израел ще е признаване на, цитирам, историческата и съвременната действителност, не толкова политическо изявление, допълват източниците. Те отбелязват, че почти всички израелски правителствени ведомства и израелският парламент са в Йерусалим, а не в Тел-Авив, където поддържащите дипломатически отношения с Израел държави по традиция държат посолствата си. Арабски лидери разкритикуваха намерението на Тръмп, а палестински лидери организират протести. Вчера турският президент Ердоган предупреди, че Анкара може да прекрати дипломатическите си отношения с Израел, ако щатите официално признаят Йерусалим за столица на държавата, акт, който е червена линия за мюсюлманите. Британските служби за сигурност осуетиха терористичен акт, насочен срещу премиера Тереза Мей, съобщава британското издание The Independent. Подробностите. Двама мъже, Наймур Рахман на 20 години от Северен Лондон и Мохамед Имран на 21 от Бирмингам, са с обвинения за тероризъм. Те са планирали атентат срещу британският премиер Тереза Мей на Даунинг Стрийт 10. Идеята им е била да заложат бомба, след това да нападнат министър-председателят с ножове. Мъжете са били арестувани на 28 ноември. Директорът на МИ-5 Ендрю Паркър информира във вторник премиера и кабинета, че от март тази година са били предотвратени 9 терористични атаки. Новината идва на фона на информацията, че смъртоносната атака в Манчестър Арена през май е могла да бъде предотвратена. По време на самоубийствената атака на концерт на американската певица Ариана Гранде загинаха 22 души, сред които и 7 деца. Атентаторът Салман Абеди е бил поставен под наблюдение от службите, но те не са преценили правилно заплахата. В района на Манчестър има голяма активност на групи, които са криминални, затова и акциите са чести, но службите не могат да предполагат какво точно се занимават те. В конкретния случай полицаите са предполагали какво се планира в Манчестър Арена, но не е било обърнато достатъчно внимание, което е грешка. Вътрешният министър Амбър Рут информира парламента, че разузнаването в момента провежда около 500 разследвания, а под наблюдение са около 3000 човека. Петима души бяха ранени, трима от които сериозно, при сблъсък с нощи между два влака близо до Дюселдорф в западна Германия. Катастрофата е станала към 19 часа и 30 минути местно време. Пътнически влак е ударил товарен близо до гара Мейерсбуш в провинция Северен Рейн-Вестфалия. Все още не е ясна причината за сблъсъка. На мястото са били изпратени пожарникари, а електрозахранването е било изключено, за да бъдат извадени хората отвътре, тъй като върху влака са паднали жици. От посолството ни в Берлин не разполагат с данни за пострадали български граждани. Българското посолство продължава да следи ситуацията. Към днешния празник Николай Чудотворец е един от най-почитаните християнски светци сред славянските народи. Здраве и късмет още веднъж на всички именници. Традицията повелява на този ден на трапезата във всяко християнско семейство задължително да присъства шаранът. Кои обаче са най-популярните рецепти за приготвянето му? Вижте! На Николден по традиция на трапезата във всяко християнско семейство трябва да присъства шаран. И въпреки всички съвременни рецепти за приготвянето му, според майстор-готвачите най-предпочитан си остава празничният рибник. Традиционното при него е плънката, с която се пълни, така наречен пълнения шаран. Трябва да има орехи, лук, стафиди, може да има и сини сливи, след което напълваме шарана, добре осолен задължително. Първо запичаме без тесто. Варим го след 20 минути, обвиваме го в тестото. По този начин си гарантираме и това, че шараната ще бъде добре изпечен. И отвънка ще направим цвета на тестото, което желаем. За домакините, които нямат време да приготвят николденски рибник, готвачите съветват да се доверят на лесни и бързи рецепти за празничното меню. Но доста българи просто си пържат шаран в брашно, в цигана, по-препържен и по-вкусен. Солта да не забравяме, което е много важно. И за рибата най-важно е бирата. Килограм и половина, 2 килограма, това е, който няма мазно по него, той е хубав, млад чаран. Най-добре е такъв да се пълни, да се пържи. А за улеснение на тези, които нямат време сами да приготвят трапезата, всеки ресторант в празничния ден предлага николденско меню.
Учени установиха, че гробът на Христос в Йерусалим може да бъде датиран от времето на римския император Константин Велики. Анализ на Хорусана, използван за слепване на една от плочите към основата на гроба, показал, че свещеното място се съотнася в периода между 335 и 345 година. Хорусан, под плочата в центъра на църквата Божи гроб в Йерусалим, който е от епохата на римският император Константин, потвърждава историческите сведения за мястото, където християните вярват, че е погребан Исус Христос. Константин, който е бил първият римски император, приел християнската религия, е открил скалния гроб с помощта на майка си Елена между 325 и 326 година. Смята се, че тялото на Божия син е било положено под храма на римската богиня Венера. Днес свещеното място се посещава редовно от милионни поклонници и се поддържа от свещеници от няколко християнски вероисповедания при строги правила. На база конкретни резултати заключихме, че плочата над основата на гроба на Христос е от епохата на император Константин Велики. Предполага се, че той е открил по време на разкопки под храма на Венера, където е било положено тялото на Христос. Учени и реставратори, които 9 месеца работеха на гроба Господен, са стигнали до заключението, че плочата в основата на комплекса е от времето на Константин. Експертите са възстановили едикула в църквата, където се намира самият гроб. Преместили са мраморната плоча, която покрива скалната издатина, където е било положено тялото на Христос, след разпъването му на кръста и възкресението му на третия ден. Изследователите са открили втора напукана плоча под основната, която била гравирана с кръст. Анализ на гипсовата мазилка, която държава плочата слепена с основата, помогнал за приблизителното датиране на мястото между 335 и 345 година. Най-голямата рок-звезда на Франция, Джони Холидей, е починал с нощи на 74 годишна възраст от рак на белия дроб. Изпълнителят, чието истинско име е Жан-Филип Сме, има продадени около 100 милиона диска. Има над 400 турнета, събрали повече от 15 милиона зрители. 18 от албумите на Холидей са платинени. Пише много песни в стила шансон и музиката за филми, участва в редица филми. Френският президент Макрон отдаде почит към Холидей. Музиканти като Лени Кравиц и Селин Дион също отдадоха почит към музиканта с постове в социалните мрежи. Така се разделяме. Хубав и успешен ден!